Днешната ни среща завършва с една необикновена среща. Преди няколко дни издателска къща Барт представи премиерата на романа «Пчелата». Книгата ни потапя в романтична приказка за възрастни, които ще си спомнят кои са всъщност и ще събудят знанието, което носят в себе си. Това е историята на една жена, която бяга от проблемите си, докато не разбира, че всъщност бяга от самата себе си. «Пчелата» е дебютна книга на авторката, която получава сюжета сякаш под диктовка или е плод на собствената й фантазия. Написах за себе си, споделя тя. Оралов е твореца в мен. Красива история за любовта, която пробужда, извисява и те прави по-добър. Разказ за любовта към самия себе си, природата и всички. Пътя на пчелата тръгна точно преди 4 години, когато аз самата тръгнах да търся себе си. Отдавна се занимавам с духовни учения и практики, но този път изисква време. Той е процес на озряване и е много индивидуален процес, в който всеки израства сам. Няма как друг да го научи на нещо, така че ако до някаква степен виждам себе си като човек в пчелата, то аз съм пчелата или пък всеки един от нас е пчелата. Много читателите се идентифицират с пчелата. Получавам много писма, в които те също казват: това е моята история. Аз съм пчелата, аз съм Рая. Точно по този начин се роди романа. Когато имаме труден период в живота и човек трябва да се самосъхрани, търсиме решения. Един от начините да се спася от вредните мисли, които те ограничават, хващате в един капан и ти пречат да видиш позитивното в твоя живот. И аз имах такъв период, в който изпаднах и се потопих тотално в тези черни мисли. Реших, че няма да мисля повече така, че ще започна да мисля нещо хубаво. Опитах се да се сетя какво е хубавото в моя живот и не го виждах, както много хора не го виждат в момента. Тогава спасението дойде точно под тази форма. Реших да фантазирам и да пиша нещо красиво, което да ме кара да се чувствам добре. Книгата носи заглавието «Пчелата», защото тя е символ на връзката между небето и земята. Среща се във всички религии и през всички векове като свещено същество с божествени качества. Символ е на събуждането на духовната ни сила и олицетворява ангелите и творящите светли същества. В «Пчелата» героинята минава през една изключителна трансформация, която е един дълъг процес на справяне с нашите собствени ограничения. За Оралов не е важен авторът, а резултат от това, което е написал. Ако тази книга докосне дори само с едно изречение и разтърси читателите, то тя знае, че си е свършила работата. Пчелата стана. Просто си стана книгата. Написа си се. Беше като посято семе, което растеше и се превърна в цвете. И всъщност аз виждам сега този цвят, който излезе от книгата. Това е радостта ми на хората, които са се докоснали до книгата, да кажат колко е прекрасна. Всъщност аз написах от една страна за себе си, за да избягам от действителността, от моите проблеми, но се оказа, че съм подарила нещо за другите. И когато мислиш за другите и за това какво даваш на света, то ти се връща умножено и аз съм много щастлива, че толкова много усмихнати хора, щастливи, срещнах днес и те дадоха толкова много любов.